Здравейте! БТА търси партньорството на всички 8 висши училища в Пловдив. И се радвам, че днес имаме възможност да започнем системно партньорство с постоянен безсрочен договор с Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите в Пловдив. До сега ние вече имаме действащ безсрочен договор с Аграрния университет в града, а в процес на подготовка е договора с Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Очакваме такива договори с Академията за национално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, с Висшето училище по сигурност и икономика, с Медицинският университет, с Университета по хранителни технологии и с Православната духовна академия Свети Свети Кирил и Методий. Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите има повече от 30 годишна традиция, защото започва като висше училище земеделски колеж през 1992 година, а с решение на Народното събрание от 2011 година, от преди 12 години, се преобразува в сегашното висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Университета е част от редица международни организации. Има департамент по икономика и управление с катедри по икономика и финанси и за регионално развитие, агробизнес и туризъм. Има и отделно департамент за езиково обучение, специализации и квалификации. Така че се надяваме с ваша помощ и с стажовете, които ще организираме в нашия национален пресклуб тук в Пловдив, да намерим бъдещия си постоянен кореспондент за бизнес, за икономика в града, за нашата рубрика за икономика. Освен това, с информациите, които ние ще публикуваме, се надяваме пък да бъдем полезни, ще получаваме от вас и ще публикуваме да бъдем полезни за популяризиране на Висшето училище, както в България, където вие имате филиали в други градове, в Русе, в Велико Търново, така и извън страната с емисията ни на английски език. Направих си труда да проверя какви публикации е имало преди да сега да обявим нашето партньорство за Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите в БТА през годините. Резултата от проучването в архива ни показва големия смисъл да започне партньорство. Последната новина, която поне намериха колегите ми, от 2017 година, от преди повече от 6 години. За цялото съществуване на училището имаме само 8 публикации в БТА, като нито една не е била и на английски език. Така че се надяваме вашият университет да стане по-видим благодарение и на БТА, и българите, а и тези, които се интересуват в чужбина от висше образование в България, да започнат да знаят повече за Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. Сега бих искал да дам думата на доцент доктор Светла Димитрова, която е президент на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. Заповядайте. Благодаря за честта, която ни оказвате. Това, че вие сте насочили вниманието си към нас, означава, че сте решили, че обществеността има нужда нашето висше училище да стане по-разпознаваемо и да дадем своята така част към израстването в образователната сфера на нашите граждани. Събитията, които от тук нататък следват да бъдат отразени, сигурна съм, че ще покажем професионализма си, ще покажем на обществото, че нашите кадри намират реализация. Нямаме регистрирани наши завършили студенти в бюрото по труда. Имаме много успешно реализирали се наши кадри като кметове, замкметове на редица общини. Вероятно знаете, че сме партньор от Европейски алианс Инвест.
с това нашата дейност значително надскача средностатистическата дейност в редица други вузове. Дългогодишните партньорства с международни европейски университети също бих посочила, че е една така стъпка за надграждане на образователната услуга, която ние може да представим на нашите студенти. Наистина се радвам, че това сътрудничество с БТА ще допренесе обществото ни да има достъп до такова качествено висше училище, каквото е нашето. Целта на БТА е в най-скоро време да има такива партньорства с абсолютно всички 52 български университета. Ние вече имаме партньорства с половината, като бихме искали да помогнем на българските университети да бъдат по-видими, както в България, така и в чужбина, да бъде видима и тяхната научна дейност, да бъдат видими и резултатите, за които вие говорите, каква е съдбата на студентите в тези университети, успяват ли те да се реализират, как се реализират след като завършват университетите. А вече още по-голямата цел е да накараме младите хора да остават в България и да привличаме студенти от други страни, защото България предлага европейско образование, европейска диплома на много по-ниска цена, отколкото редица от университетите на други места в Европейския съюз. И особено приятна социална среда. Пловдив е такъв пример за един град, в който не просто учиш, а в който можеш да живееш прекрасен студентски живот в едни от най-хубавите години на човека през младостта. Защото пък знаем, че има много места по света, където има добро образование, но социалната среда не е толкова приятелска с носител на такова голямо наследство, каквото предлагат тук Пловдив. Ами адмирирам ви за тази ваша инициатива. От години ни е болно, че младите хора на България напускат държавата ни с цел да търсят по-добра възможност в Европа. И това, че вие сега сте направили тази стъпка да представите българските университети като достойни институции за обучение, наистина сме сърдечно благодарни за това. Младите хора трябва да останат в страната ни. Има какво да им дадем като образователна услуга. И в крайна сметка това да инвестираме в тяхното образование, мисля, че дига социалния статус на обществото като цяло. С този договор, който сега ще подпишем, уреждаме две основни неща. Първото, както казах, е възможност за стажове на студенти от вашия университет, които се интересуват от журналистика, независимо, че са се насочили в сферата на икономиката, регионалното развитие. Ние имаме нужда от постоянен кореспондент, който да е специализиран в областта на икономиката. Второ, системно ще ни изпращате всяка седмица информация за различни ваши дейности, събития, издания, тъй като знам, че имате и издателство, участие в международни форуми и програми и така нататък, които пък материали с този договор се разбираме, че БТА ще може да използва, когато те са свързани с авторски права, например с научни трудове или пък с снимки и видео. Така че това е прагматичната цел, пък да имаме договор, освен да се разберем, а и двете страни така ще се дисциплинираме в информацията, която ще публикуваме. Добре. Така че сега да пристъпим към ежеседмично трябва да представяме информацията на договора. Така, само за по-малко от 2 месеца би трябвало в БТА да има информация за вашия университет, колкото има за всичките 30 и
и една години на съществуването. Има материал. Така, заповядайте. Така, и бих искал да използвам случая да ви подаря пощенската марка, която държавните ни пощи издадаха по повод 125-та годишнина на БТА. Нашите първи новини са 1898 година, февруари месец. И по този повод имаме марка, която е на стойност 1 лев и 25 стотинки. Да. Благодарим. Сигурно след години ще е с много по-висока стойност. И да ви пожелая и вие да отбележите 125 години. Да. Благодаря. Така. Ами, като първа крачка да ви дадем част от нашите издания. Може би и те ще да пренесат за това да се информирате още на първо време за наши дейности. Всъщност това е, как да кажа, тази книга бе направена точно за това да покажем, че в Пловдив мястото, което, как да кажа, има история от векове, има достойни по-настоящем негови граждани, които заслужават да бъдат поместени и публикувани в печатни издания, които да останат в наследство. Да, ние ще сложим вашите книги в нашата добрата библиотека. Чудесно. Ще продължим да издаваме книги, ще попълваме колекциите и така. Мисля, че ни чака успешно сътрудничество. Всичко добро. Благодаря.